Добър вечер. Честита нова година и честитимен ден на всички празнуващи. Утре сутринта по Черноморието, централна и западна България ще има значителна облачност и мъгли. Температурите в сутрешните часове ще са от минус 10 до минус 5 градуса. Малко по-топло ще бъде в Сандански и по морето с температури минус 3, минус 1. Ще духа слаб до умерен вятър от северо-запад, като през деня облаците ще намаляват постепенно от слънчево време. Максималните температури ще са между 2 и 7 градуса, като отново най-топло ще бъде в Сандански до 9 градуса. Над планините Утре ще е слънчево като през целия ден, а снежната покривка ще е идеална за зимни забавления. Виждате, в Банско всички писти ще работят, а в максималната дневна температура е около 6 градуса. В Боровец не работят Маркоджик 1 и Маркоджик 2. Максималната температура през деня ще бъде 0 градуса, а снежната покривка от 30 до 65 см. В Пампорово ще е най-голямата снежна покривка, в Чепеларе снежната покривка е до 65 см и на двата курорта и всички писти работят. В Витоша не работи само стената, максималната дневна температура е до минус 1 градуса. В четвъртък вятърът ще се усили и ще започне за студяване. В петък и в събота облаците ще станат по-плътни и на места ще вали и дъжд и сняг. В неделя ще е ветровито, валежи от сняг и на места ще има навявания. Такава е прогнозата за времето. Желая ви тиха и спокойна вечер.